Здравейте! Днес ще покажа моята колекция от стикета. Ако вие събирате, кажете им, понеже нямам някои стикета, кажете ми дали ги имате. Снимам гума. Чакайте, че това не е нещо. Ето е моята колекция. Ще кажа, кои ми остават и кажете дали ги имате. Смъртвът, Марморко. Ето го. Ето. Следващия неподпатния Смъртв. Следващия е Щраки, калинката. И Смъртвът Метечио. Това са ми оставащите стикета. Не забравяйте да пишете долу в коментарите дали ги имате. Чао, чао!